Здравейте! Баба тук. И българския YouTube вече има леля от доста години. Така че тая титла мисля, че мога да си я присвоя, още повече, че живот и здраве. Скоро ще се обича гордо с нея. Хареса ми така да си говоря в колата, точно не ми е скучно и понеже пътувам към морето, за да стягам бунгалата, за които казах. Сама съм в колата, защото е пълна до покрива, не знам дали може да се види. И трябва да се разсейвам по някакъв начин. Затова може да си говоря с вас или сама, ако никой не гледа да я видя. Темата, която мисля да обсъдя днес, не просто да ви разкажа, ми я предложи една приятелка. Тя ми предложи нещо малко по-различно, но оттам на мен ми дойде идеята защо да не разкажа за моя път, срещата ми и моя път с рейки. Вече споменах, че имам 2 нива рейки Усуи. Който не знае, това е универсалната жизнена енергия, която се намира навсякъде около нас. И аз, въпреки че съм посветена в рейки, вярвам, че абсолютно всеки един има достъп до тази енергия. Ние сме изградени от енергия. Просто не всеки знае как да я използва и да я, мога така да се изразя, да кара да работи за него. Допира ми с рейки беше първата ми среща с рейки беше преди много години. Сигурно 20-тина, не си спомням вече колко. Една позната, която ми беше инструктор в едно време, имаше едни такива кръгови фитнес и кървс, не знам дали още съществуват, може би съществуват на този принцип, но веригата кървс не съм я чувала доста години. Та бях на тренировка при нея и понеже още от 3 годишна, видя, че нещо се увляках с уста, тук има камери, не намалих заради камерите, по принцип съм много стриктен шофьор, тук малко да го вметна така в скобички. От много маничка страдах от мигрена. Мисля, че бях на 3 години, когато за първи път се появи. Напред е докладвана опасност. Тогава имах проблеми с мигрената и общо взето, когато ми започваха болките, те продължаваха, случвало се и месеци. Не е максимално силна болка през цялото време, но постоянно едно такова тежко главоболие. Иначе самите мигренозни пристъпи продължаваха от около 12, 24, 48 часа различно, докато с извинение не си изповръщам вътрешностите от болка, не ми минаваше. Никакви хапчета не помагаха, пия гетка за собствено успокоение, но определено не помагаха. Може за половин-един час да притъпат болката, но като цяло въобще не оказваха влияние. Тогава имах такъв пристъп. Въпреки всичко бях на тренировка, защото съм много дисциплинирана и като се захвана с нещо, гледам да го покарам до край. И общо взето винаги съм спортувала нещо. Спорта е важна част от моя живот. Тя ме видя, че не съм окей, ме попита какво има, казах и тя сподели, че е изкарала първо ниво рейки. Ако искам да направим един кратък сеанс. Може би бях чувала тогава за рейки, но не знаех какво представлява. Въпреки че въобще не вярвах, се съгласих. В крайна сметка, какво можеше да ми навреди? Абсолютно нищо. Около 10 минути продължи сеанса, даже може и по-малко да е било. След което, като излязах от залата, не можех да повярвам. През няколко метра правех така с глава, за да се убедя, че болката е изчезнала.
И така, с течение на времето забравих въобще за този случай. След това чувала съм, но не ми е било на дневен ред. Не знам дали не съм вярвала или... Абе, не е бил момента да се срещна отново с рейки. А и може би съм си го представила като нещо изключително сложно, много скъпо. Нямам представа, наистина вече не си спомням. Та преди 2 години, да, точно 2 години, когато реших да работя сезонна работа и е така, уж случайно си намерих работа като чистачка на летището в Бургас. Не на летището, а на самолетите специално. Тогава заминах за Сарафово. Там нашите имат едно студио, което обитавах цяло лято. Поне нямах разход за квартира. Да попаднах на канала на Невена Цонева тогава. Тоест езотерична насоченост. Явно тогава е бил момента да се върна към неща, в които винаги съм вярвала. Нямам представа колко от вас вярват в свръхестественото или може би пък то да е естествено, просто с времето да сме го забравили. Но ми стана много интересен този канал, започнах да го гледам, започнаха да ми се случват интересни неща, както и да е, сега няма да обръщам внимание на това. Припомних си много неща, които са ми се случвали. И се убедих, че няма абсолютно нищо случайно и каквото е предопределено за тебе, то си те чака. То така попаднах на един епизод с моята вече мастър Рейки, която беше на гости на Невена. Разгледах страничката и установих, че е от Бургас, което беше на няколко километра от мене. Писах и оказа се, че същата или следващата седмица е организирала инициация за първо ниво Рейки и се записах. Оттам се появиха саботажи от работата, обучения, точно по същото време. Всичко показваше, че няма да мога да отида. Аз си казах, тя каза, че ако трябва сега да се случи, ще се случи. Понеже явно наистина съм го искала много. Нещата се случиха. Вече ми е трудно да си спомня какво точно изпитах по време на самата инициация. Имаше интересни състояния. Все едно си в нищото. Едно такова замайване от енергия. Много се усещаше енергията и се бяхме събрали 6-7, не знам колко човека бяхме на една честота. За мен това беше много приятно изживяване, след което трябваше 21 дена, мисля, да си подаваме на нас рейки. Един вид като изчистване, лечение на твоето тяло, за да може след това енергията да протича нормално, за да, когато искаш да помагаш на някой друг. Понеже иначе ще отиде първо за процесите, които са в твоето тяло. Тогава не го знаех, нали, не си го обяснявах по този начин. И започнах стриктно, както споменах вече, аз съм много отговорна, се хванали с нещо всеки ден, по около час горе-долу се подава, то си има начини на подаване. Много я усещах. Не мога да ви опиша колко много усещах енергията и сега като говоря започва да се позявам. Някъде първата седмица ли беше 10-тия ден, ми се възпалиха, подуха ми се лимфни възли по врата, навсякъде. Без нищо друго, нито съм имала температура, нито съм чувствала някакъв дискомфорт. Просто се подуха и
Не си спомням даже дали бяха болезнени. Може би не са били. Подмишницата също. След това ми се щупи зъб. Случиха се още неща, но вече не си спомням. Сега съжалявам, че не съм ги записвала, защото наистина беше един процес от някакви такива събития и състояния, които явно бяха признак, че се изчиствам от всичко отрицателно. През тези 21 дена не трябваше да се пие и алкохол. Моя мъж имаше точно тогава рожден ден. Той не знаеше с какво съм се захванала, но трябваше да му кажа, като дойде, защото трудно щеше да повярва, че съм бременна и за това не искам да пия алкохол на рождения му ден. И така ние сме различни с него в това отношение, но той не ми се меша. Той също вярва в някаква степен. Не знам каква точно. Но като цяло е човек на логиката и доказателствата. Историк е по професия. След това започнах. Първо мисля, че на майка ми подадах от разстояние. Не, след това. След като мина този период, аз пожелах, понеже трябваше да мине това самолечение. След това вече може да бъдеш посветен и в второ ниво, в което вече се ползват и символи и можеш да предаваш енергия от разстояние, защото първото е само с контакт, близък контакт. И така, мастърката ни сформира и второ ниво, инициирани в него. Там вече, използвайки символите, имаше толкова силни усещания. Такова люлеене и клатене. Трудно е да се обясни, ако не го изпиташ. И вече след като минах второ ниво, не ми се е случвало нещо специално с организма. Той вече беше излекуван. Искам да кажа, че от тогава, всъщност аз преди това спрях да пия лекарства още 2 години. Може би от 4 години не съм поемала никакви лекарства. Но от тогава, ако нещо усета леко на разположение, само си пускам малко рейки и всичко отминава. Някога забравям. Или пък не си вярвам. Защото трудно е като цяло, колкото и да вярваш, трудно е да повярваш в нещо, което не се вижда, въпреки че енергията се усеща. Първият човек, на който подадох от разстояние, беше майка ми и нещо беше пострадала. При нея много силно усетих там, където е проблема. След това тя също ми каза, че е усетила, почнала да я боля. Тя е човек, който дори с ражданията си не е усетил болка. С много висок праг на болка и не знам какво трябва да стане, за да усети, че нещо я боли. Но тогава при самото подаване беше усетила болка. И вика какво ни направи. Но понякога, когато се подава, може да се усилят симптомите. То е с цел по-бързо да премине процеса, който върви в момента и работи. Най-много ми вярва големия ми син и той даже имаше период, в който нещо като се почувства добре и ми извънка и казва: мамо, пусни ми рейки. Надявам се климатика да не пречи на записа. Човека, на който забелязах най-силен ефект, е мъжа ми. На миналия Велик ден бяхме семейно на една вила. Той в принцип има чести неразположения с синузит. Аз също имах. Надявам се да съм приключила. Пак от толкова години, от 4 години не ми се е възпалявал, не ми се е запушвал нос.
при мен беше страшно положението, когато се възпали синузита, с месеци се влачех. Тогава пак имаше проблеми. Сутринта се събуди и каза, че му е много запушено всичко. Направо не можеше да диша и му казах: вярваш, не вярваш, искаш ли е така, докато си лежиме в леглото, да ти пусна малко. И той се съгласи. Не бяха минали 5 минути и ми каза: какво ми правиш, много ме боли, много ми пари. И аз се стреснах и спрях. И оттам се започна едно повръщане. Няколко часа, така ме изплаши, мислех вече да го карам някъде до спешно. Но повръщаш и само секрет, страхотен секрет. Не бях виждала такова нещо. И малко стана и вече нищо му нямаше. Но след този случай, сега в момента пак не е добре. Аз направо ме е страх да му предложа, защото не вярвам, че мога да му навреда, но все пак много се изплаших тогава. Всъщност вярвам, че няма как да му навреда, но съм му казала: ако искаш, ето, на разположение съм винаги и от разстояние, и с контакт. Просто трябва да го поискаш. Това е най-важното. Рейки не може да се подава без съгласието на човека, на който ще подавате. Освен в случаите, когато има някакви много тежки случаи, човек е в кома или нещо такова, тогава най-близкия роднина или за дете, пък ако се подава майката, трябва да даде съгласието. Това не е моя път с рейки. Сега минах, както споменах в миналото видео, едно друго обучение пак при нея. Тя се казва моя мастър Веселка Мончева. Ако някой иска да бъде посветен в рейки. Сега минах и акашови записи. Там още не мога да разказвам, защото нямам опитност натрупана. Както и за рейки, така и за акаша, абсолютно вярвам на 100%, че всеки може да влезе в акашите си. Но не всеки, както казах, не сме свикнали да вярваме в нещо, което не можем да пипнем и се намираме някакво друго обяснение. Акаша можеш да получиш картина, можеш да получиш видение някакво, можеш да чуеш, можеш да започнеш да пишеш нещо, което не идва от тебе. Случвало ми се неща, които след това чета и въобще не мога да предположа, че аз съм го казала, написала. Както и сега на самото посвещение имаше хора, които писаха думи, които никой от нас не знаеше какво означават. Трябваше да се проверят. И така, интересно е, може би вече стана дълго видеото, сигурно ще се наложи да отрежа това. Ще се включа от морето. За следващото видео ще се постарая да качвам по едно видео поне седмично. Не знам в какъв формат ще са, надявам се да се отпусна повече. Мисля, че вече започва да ми става по-спокойно, по-лесно да си говоря сама. Благодаря на тези, които попътуваха с мен и до следващото видео.